Здравейте всички YouTube! Това е нашия сервер на Minecraft. Ще дам IP в описанието, ако ви харесва. И ако на нас вие ни харесате, може да споделите някои от ранковете ни. Вие можете да видите всичко подробно за инфо, ранкове и така нататък на простичкия спаун. Понеже съжалявам, но нямам време, ще ви разведа за малко. Това е нашия псовник. Показва секунди. Виждате. Това са дракончетата ни, които ни пазят от крипери и така нататък. И това е хостера. Чао!